следващите минути говорим за бърнаут или синдром на професионалното прегаряне, какво ни причиняват стреса и напрежението. Говорим с Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара. Здравейте, добро утро! Здравейте, добро утро! Господин Томов, Световната здравна организация дефинира бърнаут като синдром, който се дължи на хроничен стрес в работата, който не е успешно овладян. Кога се поставя диагнозата бърнаут? Какви са признаците на професионалното прегаряне? Диагнозата бърнаут е много трудно да се постави в по-ранен етап. Обикновено тя може да се постави в един вече напреднал етап, когато е много трудно да се помогне на хората чрез терапия, лекарства и някакви други мерки. Признаците на бърнаут са свързани с това, че на първо място те еволюират. Започва се с по-леки симптоми и се стига до много задълбочени. Първите признаци на бърнаут, това е емоционалното пресищане, нежеланието да се срещаш с хора, стремежа да се изолираш, високата умора от лични контакти, от работата. Характерен признак е, че ти започваш да се отдръпваш от интереса си към това, с което се занимаваш, от професията. И съществен признак е също това, че във взаимоотношенията ставаш по-раздразнителен, по-груб, дори понякога циничен. И постепенно намаляваш своята продуктивност, своята ефективност. Изобщо, за разлика от стреса, ако стреса причинява увреждане на здравето вече при едно хронично състояние, бърнаут те лишава от желанието за живот. Опустошава те душевно, изпитваш апатия, безволие. Описахте симптоми на дадено състояние. Болест ли е бърнаута или това състояние, за което вие говорите? Как се дефинира бърнаут? Според Световната здравна организация бърнаут не е заболяване. Но от последните стадии на бърнаут до психическото заболяване вече в определена форма има само една крачка. Но някои страни, като Англия, някои скандинавски страни са обявили бърнаут за заболяване, за да могат да се предвидят профилактични мерки и съответното лечение, поето от държавата на хората, които страдат от този синдром. Бърнаут е състояние на ума, психическо състояние, синдром, да, който води вече по-остри форми и различни заболявания. Как се разви този проблем в условията на пандемия? Какви рискове за психическото ни здраве крие така наречената home office среда? Изследвания на този етап все още липсват. Изследвана е работата от дистанция, но при така доброволно желание, участие на хората в този процес, сами да са мотивирани да работят. Голяма част от служителите в България, естествено, те трябва да с тяхно съгласие да се осъществи работата от дистанция, но все пак бяха принудени да работят вкъщи. Да. Всяка такава промяна създава висок стрес. От друга страна, хората, които са имали първоначални някакви нива на развитие на бърнаут, те определено ги задълбочават при работата от дистанция, тъй като настъпва изолация, чувстват се тревожни, напрегнати. Работата от дистанция, така според някои проучвания, води до по-интензивен, по-напрегнат труд. Личните контакти се осъществяват чрез софтуерни продукти, чрез технически средства, което изисква по-голямо внимание, по-високо напрежение се създава. До голяма степен неяснотата пред хората за
тяхното бъдеще, за начина по който ще работят, също играе своята роля. Така че бърнаут се развива много по-сериозно в условията на дистанционна работа. До голяма степен зависи от самите хора. Ако те имат опит в дистанционната работа, много по-леко ще понесат промяната в предишния стереотип. Но тези, които сега те първа работят в такива условия, голяма част от тях казват, че се получава някакво смесване между личния и професионалния им живот. Не могат да дозират добре времето, което да отделят на работата. Много често се разсейват, чувстват се объркани. Да, не могат да намерят баланса, не могат да се организират, създават един такъв хаос и дискомфорт, което съответно води до по-голям стрес, въпреки че работят вкъщи. Да. А какво показват проучвания за разпространението на бърнаут в България? Какви са тенденциите за нашата страна? Тенденциите не са много приятни. На този етап са изследвани предимно професии, където преобладава системата човек-човек в контактите. Това са в здравеопазване, образование, правораздавателни организации, журналисти, лекари. Данните показват, че почти всеки трети от изследваните лица е засегнат в една или друга степен от бърнаут. Така, ако върви с тези темпове, може би след 10 години, и при този стрес почти всеки втори служител, който работата му изисква контакти с хора, интензивност, натоварвания, отговорни решения, бързина, ще бъде засегнат в някаква степен от бърнаут. Така е, да, споменахте професии, които изискват контакти с хора, които действително са по-динамични и налагат повече отговорности. В такъв случай ви питам, какви мерки може да предприема работодател за превенцията на стреса в работата? Това е много важен въпрос. Първо трябва да приемеме, че това е бъдещето. Това е новото нормално. До голяма степен и повечето работодатели декларират, че ще запазят до някъде дистанционната работа, било то под хибридна форма или като чиста дистанционна работа. Първият проблем е, че тук трябва да се сменят подходите в управлението на човешките ресурси. Изобщо трябва да говорим за, ако до сега наблягахме на организационната култура, сега трябва да говорим за нова дистанционна култура в работата. За създаване на виртуална култура на сътрудничество, на ангажираност. Бърнаут се отразява на ангажираността на хората. Те се чувстват изолирани и недостатъчно информирани, когато работят от дистанция. Първо, за да се преодолее тази изолираност, трябва да се разполага с софтуерни продукти, които позволяват добра организация на работата, добра ефективност. Трябва много внимателно да се проследява не просто присъствие на служителя, работно присъствие, работно време, а крайни резултати. Това означава да бъдат делегирани ясно задачите, ясно целите, да са подсказани. Реални срокове. Освен това, както никога до сега, трябва да се засили индивидуалния човешкия подход, който да компенсира дистанцията в комуникациите, чрез отделни технически средства. Човекът е социално живо. Човешкият контакт, общуването очи в очи не може да бъде заменен от нищо. Хората са така устроени, че те възприемат опита на другите, нуждаят се от постоянна обратна връзка, учат се от другите. Знаете, в последните изследвания на неврологията откриха така наречените огледални неврони в мозъка на човека, които са свързани с това, че той усвоява опит, наблюдавайки поведението на другите хора. Така че подхода трябва да бъде диференциран и трябва да бъде насочен към преживяванията на хората. Добро познаване на всеки от служителите и индивидуален подход към него.
Казвате, че трябва да има индивидуален подход към служителите и вече споменахте, че тази тенденция за бърнаут ще се задълбочава във времето. Трябва ли според вас да бъдат направени промени в кодекса на труда, които промени да касаят това състояние при човек? Промени в кодекса на труда трябва да бъдат направени в по-широк план. Добре е да се обмисли в други нормативни рамки възможността да се помага на хората в това състояние. Промените в кодекса на труда трябва да касаят преди всичко гъвкавостта в работата, възможността да се наемат хората по гъвкав начин, да се отчитат тяхното работно време, тяхните постижения. Освен това, много неща в нормативен план по отношение на работата от дистанция изискват проследяване и решаване във времето. Това са въпросите, свързани с условията на труд, с рисковете при работата, с възможни злополуки, с административна, дисциплинарна отговорност и така нататък. Тези въпроси не са решени в законодателството. Благодаря много за включването. Ще има продължение и тази тема. Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара за бърнаут или професионалното прегаряне.